Здравейте! Днешното видео – дълбинните процеси, които текат на Мидгард Земя. Според славяно-арийските веди, знаете, че Мидгард Земя се нарича нашата Земя. Нека да видим как нашите предци са разделяли нашата галактика. Те са разделяли на ръкави. Както знаете, тези ръкави са светли и по-тъмни. Всеки един от ръкав е бил под определено влияние и е под определено влияние. И така, най-вътрешната, най-близката страна на ръкавите на галактиката, които са в близост до ядрото на галактиката, най-вътрешният ръкав се нарича Стрелец. Следващият ръкав, който е в по-отдалечен от ядрото на галактиката, т.е. отвътре навън, следваме нещата, е Орион. Следващият е Персейди и следващият е Лебед. И така, нашата Мидгард Земя на базата на това разпределение се намира в ръкавът, който е на Персеидите. Тук условно на тази картина аз съм я извадила, но тя е условна да покажа, че нашата Мидгард Земя, това, което е Слънчевата система с нашата Земя, къде се намира горе-долу. Това съзнания дошли от нашите далечни предци и аз съм се постарала, за да няма неяснота, тъй като много неща се говорят, но едно е да говориш, а съвсем друго е да внесеш яснота в това, което говориш. Нека тук съм извадила, за да видите според славяно-арийските веди всяка планета как се е наричала. Аз няма да ви ги изчитам, вие и сами ще си ги видите. И така, ще продължим, за да няма объркване в наименованията. Кои са дълбинните процеси, които текат на нашата планета? Дълбинните процеси, които се случват, са освен на структурно ниво, тези, които променят ядрото на планетата, и тези, които променят онзи източник на живота, за който аз съм говорила, какво представлява той и колко е сакрална неговата тайна, тук няма да разказвам, тъй като казах, че тук само ще загадна в това видео и в следващото видео ще загадна само основните неща. Защо? Защото тези неща, дори и да иска човек да ги изнесе на видеа, както знаете, формата е доста кратък, сбит и не може да стане. Пропускането и неизясняването на нещата води до друга заблуда и друг вид неправилно разбиране на нещата. Затова с вас ще продължим. Това е космосът, такъв какъвто го познаваме или такъв какъвто го знаем. От неговите дълбини знаете, че излиза тъмнина. Какво е тъмнината? Тъмнина на древният език е тма, а тма обърнато означи мат, а тма това е място, където липсва светлина или място, на което му липсва достатъчно светлина. Това е тъмнината. Знаете, вече вследствие на нощта на Сварог, че за пореден път нашата Мидгард Земя е навлязла в тези тъмни сфери. И какво е произлязло от това навлизане? Произлязъл е голям сблъсък. Този сблъсък, който се е случил на нашата Земя, ще бъде предмет на видеото, което съм нарекла Третата цивилизация. Ще видите защо се казва така и какъв е коренът и причината, за да се говори за трета цивилизация. Тук в момента на нашата планета има 3 цивилизации, 3 основни цивилизации при това. И така, това, което ние наричаме зло и това, което ние наричаме добро, доброто е знание и познаване на света около нас, на Вселената, космоса и човека. И на мястото, което обитавам. Това място се нарича Мидгард Земя. Нашите предци са се борили през цялото време, през цялата дълга нощ на Сварог, която трае 24, приблизително 25 000 години. Това е по различни източници. Много трябва да съм съвсем точна и коректна. 24 000 години с малко. И това има причина да е така. И аз не ползвам различни източници и нямам и намерение да вкарвам така вашите знания от един лабиринт на непознаване на нещата в друг. И така, нашите предци са знаели какво се случва в галактиката.
какво намерение и как са действали те, това е за видеото Третата цивилизация, а тук мога да кажа следното. В днешно време ние се сблъскваме с определени следствия на това как са се формирали тези нови цивилизации тук. Аз ще го кажа така, за да бъда ясна. Сблъскваме се, това е от парламента, който е в Канада. Там по повод на посещението на Зеленски в Канада неотдавна, целият канадски парламент е на крака и ръкопляска на един нацист, който се вижда в дясно, мое дясно, така с един бежеников костюм. Тук ще го видите по-ясно. Разбира се, ето ви го и тук, доказан фашист, който чества своята годишнина. Когато целият парламент ръкопляска, не дайте да мислите, че в канадския парламент няма разумни хора. Има разумни хора, има разумна опозиция, но тази разумна опозиция не може да направи нищо. Защо? Аз упоменах 3 цивилизации. Защото двете цивилизации почти са на път да претопят третата цивилизация. Коя третата цивилизация? Тя е наследник на тези, които показах, наследник на тези древни ведически предци. Ще продължа нататък да видим какви дълбоки промени се случват на нашата планета. Тук съм подбрала нещо съвсем, което е явно. За вулканите и земетресенията няма какво да говорим, тъй като това са очебийни неща. Всеки ги е видял, чул, разбрал и усетил. Но горе-долу какво така бегло се упоменава или никак не се упоменава, това е какво става в Саудитска Арабия. В интерес на истината, ако трябва да съм откровена, аз бях подготвила за вас така доста снимков материал, но не ми стигна време и съм го махнала. Бях ви подготвила да видите как в Саудитска Арабия пустинята започва да цъфти буквално от вследствие на поройните дъждове, които се случват там. Започва да се появява зелена покривка по повърхността. Но това е нищо. Тук ви показвам снимка от това до каква степен, каква дълбочина е сух климата в Саудитска Арабия и как виждате, дори почвата как е напукана. И да видим какво се случва в пустинята. Обаче днес, в днешно време, с какво е свързано това? Това е свързано с нещо много важно за всички нас. Няма човек на тази планета, който да не го касае. Какво се случва? В Саудитска Арабия започват да се появява вода, да извира подпочвена вода. Тук ви показвам снимки. Буквално вътре в пясъка попада пясъка и започва оттам да извира подпочвена вода. Тази подпочвена вода е следствие на какво мислите вие? Тази подпочвена вода се появява в Саудитска Арабия вследствие на това, че водата на други места започва да навлиза под повърхността на земята, т.е. започват да пресъхват източници. Знаете, от трите големи реки, вие много добре знаете как една от реките, Ефрат, започва да пресъхва и нейното корито става сухо. И не само Каспийско море, започва да все повече и повече да намалява своя размер. Мога да ви цитирам и други места, но смятам, че това е достатъчно. Къде отива тази вода? Тази вода се просмуква в подпочвените слоеве и се появява на друго място. Къде се появява тя? Едно от местата, в което се появява, това е пустинята в Саудитска Арабия. Всичко това, което ви показвам с снимки от пустинята и вижте как водата извира. Тя не просто извира и това не е просто каквато и да е вода, а забележете, че това е питейна вода, това е сладководна вода, имам предвид. Тъй като на вашият екран показвам това, което се вижда на преден план, не е нищо друго. Това е буквално, когато източниците на вода извират, те извират заедно с себе си, изтласкват нагоре на повърхността и това са огромни пасажи от риба. Всичко това, което виждате, е риба. Когато е започнало да се направи проучване, започнали се да правят проучване и се оказва, че тази вода наистина е сладководна. Тя не е просто каквато и да е вода. Вие виждате тук човек, който е в пустинята, как на огромно място, където се открила длъбнатина от нея, как започва да извира и се пълни с вода. И то, как пак повтарям, с сладководна вода.
За какво ни говори всичко това? Това са все снимки от това място. Основно медиите мълчат и никой нищо не казва. За какво ни говори всичко това? Аз съм подготвила още много прекрасни снимки. Те са за следващото видео. Да видим колко е уникална, удивителна нашата Мидгард земя. За всичко това обаче за какво ни говори? Говори, че ние сме свидетели на глобални трансформации, които стават на нашата планета. Какво се случва обаче с нашата планета? Тъй като цялата, извинете, аз непрекъснато повтарям планета, а не е правилно да бъде планета, тъй като планетата е блуждаещо тяло без сателити около нея, т.е. без луни и така нататък. Правилно да се казва Земя и какво се случва с нашата Земя, тъй като това, което се случва на планетата, това, което наблюдаваме като изригване на вулкани и промяна на целият ландшафт, говори, че планетата започва да се разширява. Това е естествено, не е нужно да имате кой знае какви знания, за да го разберете и сами. Защо нашата планета се разширява? Преди от огромна Земя, така каквато е била, тя е трябвало да намали своя обем, за да издържи това свръх негативно напрежение, което се върху нея появило. Вследствие обаче сега на трансформацията, която става и вследствие на новия еон, планетата започва своето разширяване. Да, климатичните промени, всички сме свидетели. Знаете какво е бъдещето на северноамериканският континент. Всичко това обаче искам да кажа, че е свързано и с чувствата, емоциите и мислите на хората. Хората не го вярват и мислят, че не е вярно, но това е предмет, за който ще говоря в третата цивилизация, в видеото, което ще направя и ще го предоставя на вашето внимание. Тук на какво искам да обърна внимание? Дълбинните процеси започват. Планетата се разширява. С разширяването на нейната чисто земна структура, така ще го обясна, се разширява и нейните финни полета, или ние ги знаем като атмосфера, стратосфера, т.е. високите сфери се разширяват и те. Аз казах, че преди нашата планета е имала 9 атмосфери, а сега атмосферите са паднали. Ние вървим към разширяване, всички ние, които сме на тази планета. Вследствие на това, което се случва, наблюдаваме неизбежният конфликт между трите цивилизации. Той винаги е бил, не винаги е търсен от едната цивилизация, но все така или иначе този конфликт винаги е бил и особено от едната цивилизация винаги е бил търсен, предизвикван и задължително е имал своите цели. Ние сме свидетели, както знаете, на появата на един невероятен дълбинен процес, който тече. Този процес, така както тече на планетата Земя и на нея ще се появят нови ландшафти с нови растения и животни, абсолютно по същия начин протича и в човешкото тяло, в човешкото съзнание, в човешката душа. За това обаче ще говоря в третата цивилизация. Тук само ще упомена следното. Всичко, което идва от космоса, нашата Слънчева система, има способността и възможността нашата Слънчева система, такава каквато я знаем ние, има и каквато са я знаели нашите предци, има способността и възможността да се премества от един ръкав на друг и между другото, има способността да се премести от една галактика в друга. Защо е така? Всичко това е свързано с източника на живота. А източника на живота е свързан с третата цивилизация, такава, каквато днес я упоменавам. А каква е тя? Ще говорим в следващото видео. В следващото видео ще продължа с интерес аз да седя, а на вас да ви показвам. Не знае доколко това ще предизвика в вас интерес. Какво има на нашата планета дори в ден днешен, дори в момента, в който текат тези дълбинни процеси, дори на всичко това, на което сме свидетели, какви уникални и удивителни неща сме били създали.
И ние сме наследници на всичко това. Наследници, които са забравили кои са те. И не се грижат добре за това, което им е оставено. Процесите обаче, които текат, ще накарат всички без изключение, да вземат участие в тази промяна. Всеки с разбиранията си и всеки според нивото, на което се намира. Защото без да имате знанията за това, което се случва, вие няма как да противостоите на това, което идва. Какво се случва на нашата планета? На нашата планета започва тоталната глобална трансформация. Вътрешна трансформация на човешката душа. Да, така, както го бях писала в книгите. И всичко на цялата тази трансформация. В независимост от това, което отвън наблюдаваме като геополитика, дълбинните процеси, които текат в нас, са с цел появата на нов човек. Новата земя се появява буквално. Какво искам да ви разкажа с тези видеа? Че новата земя се формира буквално пред нашите очи, пред нашия поглед. Но човечеството е до толкова затормозено от изкуствено навързани неща, които наистина всички ние преживяваме. И именно това е причината то да стои така и да не осъзнава до край. Аз не казвам, че не го осъзнават хората, но не осъзнават до край това, което се случва. И така в следващото видео ще продължим с прекрасното наследство, оставено на Мидгард земя, с процесите, които текат пред нашите очи и как се формира, и вече наистина започва процеса на формиране на новата земя. И запомнете, всички ние без изключение сме участници в тези процеси на формиране на новата земя. Ще поговорим за това, какво каза Путин, тъй като всички говорят какво каза Путин в своето интервю, но освен всичко, което каза, а това е предмет, когато разглеждам третата цивилизация, той там каза нещо, на което никой не обърна внимание, а това за мен е в корена и в основата на нещата. Той каза, ние имаме различен мироглед, различно възприятие за нещата, така как трябва да бъде, какъв трябва да бъде света, в който живеем. Този сблъсък, той е неизбежен. Не защото не се е протягала ръка много пъти, а защото имаме цивилизации, които не могат по силата на своето естество, това, което са, по силата на тяхното естество, те не могат да си представят дори, че може да има друг начин на съществуване. Кои знаят за другият начин на съществуване? Те са от третата цивилизация. Третата цивилизация е много древна цивилизация и за нея с това ще говорим следващия път. И така, аз ви благодаря за вниманието.